точка 8 от дневния ред. Давам думата на вносителя на докладната записка. Господин Веналин Петров. Заповядайте, господин Петров. Господин председател, уважаеми колеги, господин кмете. Докладна записка относно прекратяване правомощията на доктор Григор Томов Григоров, управител на комплекса на онкологичен център Братска ЕООД. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, във връзка с неизправяне на служебни задължения, предлагам прекратяване правомощията на доктор Григор Томов Григоров, управител на комплекса на онкологичен център Братска ЕООД. Прилагам проект на решение. Прекратяване правомощия на доктор Григор Томов Григоров, управител на комплексен онкологичен център Враца, от Общински съвет на основание член 21 алинея 2 от закон за местно самоуправление и местна администрация с член 44 алинея 1 точка 3. Наредба за упражняване на правата на собствеността на Враца в търговски дружества реши прекратява правомощия на доктор Григор Томов Григоров, управител на комплексен онкологичен център Враца ЕООД. Уважаеми колеги, мотивите всичките ги знаете, пуснати са ви на имейлите, разисквахме ги в комисии, така че ще има коментари, само едно малко експозе. Относно, и почвам от начало, искам отстраняването на доктор Томов като шеф на КОЦ, относно възнаграждението, като първа точка, което той получава от 5000 лева. Значи по договор, той е абсолютно прав, договорът е законен, гласуване от нас, но става въпрос за нещо друго. Дали е морално да получава така сума? Ами трябва да е морал, при положение, че сестрите взимат 500. Продължавам. Сестри, санитарки, доктори, помощен персонал, с много малки изключения, варират от 600 до 1000 лева. Така, нямаме против, нека да взима 5000 лева, но когато средната работна заплата в КОЦа стигне на 2000, тогава да взима 5, да взима 10, да оправи ситуацията там в диспансера. Болничните стаи, да ви кажа, са в окаяно състояние. Който не е ходил, може да отиде да види. Става въпрос за тежко болни хора. Може ли от 21 век да няма климатик? Няма климатик в стаите. Представете ли си 6 човека в една стая? 6 човека. И най-интересното, най-мизерното, карат ги за да гледат телевизия да дават по 2 лева. По кой век живеем? На възрастни, опериран, дават 2 лева да гледат телевизия. На какво прилича това? От негово изявление разбрахме, че има камери за видеонаблюдение. Да, сигурно има. Следват ги дали работят, нямам представа. Интересното, кой наблюдава доктор Томов? Него кой го наблюдава? Всички виждат колко време стои на работа. Ще ви кажа, нали, той излезе с едно твърдение, че постоянно е на разположение. Аз нямам обяснение какво значи това на разположение. Идва си, отива си, нощем и ходи за какво пациентите, какво търсят ти от него, на какво разположение, той не е хирург. Той не е направил една операция в живота си. Там има, и някой направо да каже, там има трима хирурзи и две сестри, операционни. 1400 операции тази година. За какво говорим? Напускат лекари. На тяхно място и при други. И най-интересното, че той ги търси през медиите. Значи до там ли стигна да търси ние лекари през медиите? Значи показателно, защо там не могат хората да работят. Или затова там иска или им пречи управител или нещо друго има. Ние не знаем, той ги търси и обяви през медиите. Лекарите. Отивам на хирургията. Неговата теза, че не печели. Нали, за да мине
човек на химиотерапия и лъчетерапия най-напред трябва да оперира този човек. Не винаги го правя. Моля ви се за тишина. Ще коментирате, може някои неща да не ги знам. Така, неговия стремеж ще намали леглата хирургията. Това цяло ще се намалят леглата. Като се намалят леглата, то е ясно. Значи, закриваме функции, закриваме апарати, закриваме... Какво ли не закриваме? Ето тук има достойни лекари, да не ги посочвам. Доктор Комиски, доктор Ралчевски. Те закриват ли? Идете му кабинет и да видите каква апаратура и техника имат. 1,600 млн. Каза, че има загуби. За апарат, който беше ядромагнитния. Е, добре, 2 години, като има загуби и като са източени тия пари, да покаже писмо, да покаже сезиране на прокуратурата. Какво е направо за тия пари? Седат си там, някой ги взимал. Как ги е взимал? Нали, за да има такова отклонение на средства, трябва някой да е подписал. Там има предния управител, който е подписал за тези средства. Предният управител сега е заместник управител и управлява целият код. Също седи 4 часа на работа, в един ще се пътува за София. Дебърно ли се го на пъщиния там? Стигам до раздутите места. Ето ще ви кажа. 179 човека администрацията на общината. В код е 191. Кажете ми, не е ли раздуто? При 24 хирурзи, какво правят до 191? Бил ги заварял така ли? Той ги е заварял, обаче не ги променя. Не пътихме да промени всичко. Аз не мога да му дам съвет. Моето предложение е продуктивно. Единствено само това диспансер да бъде спасен. Има и други подробности, но не искам сега да влизам в тях. Има зависимости. Има огромни зависимости. Има общински съветници, които взимат пари от там. Трябва да ги поменям по всяко име, но тук се срамуват. Докато направим проверка, ще видим и другите. Еми, зависимостите са различни. Един взима пари, друг влияние, трето. Ние имаме в нашата група, госпожа Лакова, прави за страховки там. Взима пари, сгради, коли, прави за страховки на общината. Не без санкцията на кмета. После чуете, що гласува различно, до което да стигна. Има и други на трибуната. Средната част. Уважавам Георги Генов, приятел ми е. Обаче, нека кажа, има ли договор с Силвър със Клад? Прекратен ли е? Никога не съм имал. А фактури за дейности все пак, нека да си пуска обявите, но няма лошо, аз питам. От моя страна на първия ред, след Ярнудов, къде е тук ли? Има ли договор, има ли фактури, ходите ли там да ръсите за хлебарки, за гризачи? Има договор с код, с МБАО, с всички МБАО в региона. Защо? Защото е конфликт на интереси, значи не може. Всеки има фирма. Няма лошо, че има фирма, нека си има пари. Но не е морално да го взима от общинско дружество. Аз нямам фирма, няма всеки, моля ви. Госпожо Дуарте, след малко ще кажа за вас. За вас ще кажа добри неща. Така, защото вие имате една другарка Дамяновска. Това не е другарката. Другарката Дамяновска, сигурно нейната зависима е самата по-друга. Да изпълните назад във времето, когато ви издирваше полицията, да ви връчат обвинителен акт. Къде ви намериха? Господин Петров, моля ви се, това вече си да... Питам, че е на Америка, със стационар в Коца. Вижте сега, господин... Така, и още нещо не съм свършил. Върнете си парите на генерал Стаменов и на Дуарте. Вие знаете за кое. Благодаря на господин Петров. Благодаря на господин Петров. Колеги, колеги, момент, спокойно. Госпожа Дамяновска, момент. Значи тук явно ще има много хапане, така че много ви моля, без лични напад, без лични обиди, искам да се разгледа точката принципно. Първите две точки направихме точно това като мотив и забележки. Моля ви, спокойно, без лични нападки, без лични обиди. Госпожо Дамяновска. Господин Петров, имаше 3 експертизи,
за това, защо се лекувам в Коц Враца. Аз тогава дори не съм комуникирала с доктор Григор Томов. Имам лекар, който ме лекува и за щастие работи в Коц Враца. Второ, какви лични отношения с кого имам си е моя работа. Но аз мога и да ви твърдя ви лично, че вие сте лично засегнат от това. Че не сте получил нищо от Коца. Вие постоянно обиждате колегите. Този има договор, он взима договор. Вие толкова ниско не сте паднали. Явно вие търсите пари от някого, за да се държите по този начин. А дали ме е търсил полиция или не си е моя работа, не е ваша. За разлика от вас съм председател на БСП, ама не съм агент на Държавна сигурност. Има нещо общо. И няма да насилвате тук всички колеги с вашите речи. Вие сте ходил да искате пари от Григор Томов, не ние. И нямаме лични отношения с него. Напротив, той беше член на БСП, отдавна и си отиде заради мен. Но има и принципи в живота. Не може така, защото не са задоволени вашите интереси, да омърсите всички. Благодаря, госпожа Дамянска. Сега... Дъщеря си сте искал да насладите там. Колеги, моля ви се. Това е истина. Моля ви се. Считам, че точката е в съвсем друга насоченост. Тук няма нищо общо с това, което се говори. Господин Томов е в залата. Реплика на госпожа Ваков. Уважаеми господин председател, колеги, медии, гости в залата, господин Петров, напълно съм изненадана от това, което казвате. По простата причина, че съм сигурна, че знаете какво значи акционерно дружество. Аз съм служител на акционерно дружество, което означава, че има собственици. По някакъв начин не може да твърдите това, което го казвате. Същото вероятно се отнася и за информационното обслужване на общината, има служители. Хората, които са на трудов договор, нямат пряко отношение по отношенията, които има дадено частно дружество. Акционерно дружество, повтарям. Нали знаете много добре? Благодаря. Благодаря, госпожа Лакова. Сега, подробно се изложиха мотивите за проекта за решение. Ако имате въпроси към доктор Томов, той е в залата, и искате да му дадем думата, нямате към него въпроси. Добре, госпожо Дуарте, и вие лично засегнате, така ли? Не съм засегната, само искам да ви кажа, че ако някой на мен ми дължи пари, аз съм в състояние да си ги взема. И другото, което искам да предложа е, и няма нужда от помощ. Другото, което искам да предложа е да с този разговор, защото стана грозен. Аз лично ви казвам, че съм категорично против смяната на доктор Томов по няколко причини, но дори няма да ви обясня отрицателен вот, не смятам, че е необходим. Благодаря ви. Сега това да го разбирам като процедура за прекратяване на дебатите ли вашето? Аз не бъде такъв. Добре. Значи, госпожа Стоянова. Уважаеми господин Каменов, господин председател, уважаеми общински съветници, тъй като на комисията, която беше съвместна, нали, се излезе с решение да бъдат поставени писменно въпросите от господин Петров към господин Томов и съответно по този начин да бъде отговорено. Макар че той тогава в зала Григор Томов отговори, това беше направено. Но сега чухме доста така обвинения и допълнителни неща, така че считам, че е правилно да дадем възможност на Григор Томов да изрази своето становище по част от нещата, които коментира господин Петров. Това го предлагате? Да, предлагам. Добре. Гласуваме предложението на госпожа Стоянова, който е съгласен да дадем думата на управителя на Коц Враца, доктор Григор Томов, моля да гласува. Против.
Няма. Един. Въздържали се. С 20 гласа за, 1 против и 8 въздържали се. Решението ще приема. Давам думата на доктор Томов. Заповядайте. Следва доктор Златев. Доктор Томов. Да. Нали работи? Аз искам да кажа няколко думи относно притеснението ми. Първо, защото съм управител на общинско лечебно здравно заведение вече може би 23 години. На 33 години съм станал управител, сега съм на 56. За първ път ми се случва да ми се иска вот на недоверие относно управлението ми. Може би имам и грешки, но искам само да кажа, че след мен, който и да стане управител, дали сега, дали след конкурс, дали след една, две, три или пет години, Код Врата ще съществува и той винаги ще успява, защото така са поставени нещата, че работата в Код Врата винаги донася доходи за здравото заведение и работещите там винаги ще изпълняват задълженията си най-стриктно към пациентите и към всички хора. Искам само да ви кажа в моя защита няколко неща. И аз благодаря на господин Петров, че ме постави на това място тук, за да отговоря и да ви кажа наистина какво се случва и какво се е случило в Код Враца. И защо се стигна до тук? 20 години Код Враца се управлява от друг човек, доктор Жулиета Цолова. Вие знаете, дълбоко уважавам и уважавам предполагам от вас. Първо, след като тя се пенсионира, я помолих, за да, понеже аз съм управител 20 години на кожен диспансер Враца, да изпълнява функциите на половинка длъжност като медицински управител, защото отговаря на изискването. Да има медицинска онкология, призната специалност и да има здравен менеджмент. А тя ги има и двете. И евентуално да ме въведе в някои тънкости на управлението на Код Враца. Тя го направи и много ви благодаря. Относно моята работа. Вече една година и 9 месеца съм управител на Код Враца и искам само да ви зачета какво се е случило. Първо. За миналата година решение на Общинския съвет, което пише, реши приема годишен финансов отчет за 2016 година на Код Враца, ОВД. Пета точка. Освобождава от отговорност управителя на Код Враца, ОВД. Така, през другото време, значи гласували са 32 съветници. През това време са ми направили няколко проверки, които също са много важни и които много редко се правят в здравно заведение. А те са. Медицински одит, който не е правен в Код Враца от дълги години. Решението на медицински одит от София, който е с констативен протокол 49 от 06.03.2017 година, че препоръки няма. И е направен и една проверка от НАП. Също нямаме никакъв проблем. Това означава, че аз всъщност моите действия като управител са били целесообразни и не са нанесени никакви щети в управлението на Код Враца. Основният проблем е следният. За тези година и 9 месеца разкрих някои неща, които ги бях поставил в проекта си за управление. Първо, Код Враца нямаше собствена клинична лаборатория. Той използваше частна клинична лаборатория, така наречената МДЛ лаборатория, която се преименува на АЛПИКО. И искам да ви кажа, че след една година управление, почти, и ще ви разкрия какъв е проблема, вече имаме нова лаборатория, която обслужва пациентите на Код Враца. А те не са малко. Болните и диспансерите са около 10 000. Последният договор между медицински център АЛПИКО и Код Враца е на цена, прогнозна цена на договора 464 000 лева. Искам да поясня, че това, което е,
и което означава е, че средният разход на един месец за клиничната лаборатория на медицински център Алпико е бил 33 182 лева. След като прекратихме договора, ние не можахме веднага да направим лабораторията, защото има различни процедури, обществени поръчки за апаратура и така, за назначаване на хора. Работихме с МБАО Христо Ботев и с нов медицински център. Там средният разход на един, за един месец беше 17 732 лева. Сега от два месеца вече имаме собствена клинична лаборатория и средният разход за месец на клиничната лаборатория на Клас Враца е 16 846 лева. Това означава, че около 4-15 хиляди лева всеки месец са отивали някъде. Тези 4-15 хиляди лева вече никога няма да отиват никъде, ще остават в Клас Враца. Искам само да ви поясня нещо друго. Че Клас Враца е имал договор с тази лаборатория от 2003 година. И много се учудвам, защо за тези 13 години никой не е поставил въпроса защо Клас Враца като едно сериозно голямо здравно заведение си не е направил клинична лаборатория. Отговорете си сами. Другото нещо, за което има интереси. В Клас Враца имаше, когато го заварих, закупен ядрено-магнитен резонанс. Господин Петров ме попита защо съм го спрел и разпродал. Тук работят два общински съветници от ГЕРБ, които са в момента тук. Нека те да кажат дали има разпродажба на ядрено-магнитен резонанс и не е ли спрен само той. Ще ви кажа защо го спрях. Защото установих, че когато е закупен ядрено-магнитен резонанс 2007 година, който е бил втора употреба, е закупен на стойност 700 000 лева и фараденевата клетка е направена за 370 000 лева. И загубите, които е понесъл Клас Враца, са още 920 000 лева. Това са пълнене с хели. Знаете, че новите ядрено-магнитни резонанси са магнитни. Абонамент на поддръжка. Няма да ги чета. Други разходи за ЯМРЕ. Този ядрено-магнитен резонанс е работил извън болнична помощ чрез договор с ДКЦ-то, защото Клас Враца не може да има до болнична помощ. И за тези 10 години са преминали само 87 пациенти, диспансерни или болни на Клас Враца през това ЯМРЕ. Това означава, че един пациент на нас не е струвал около 10 000 лева. Сега, проекта ми за управление бех заложил точката закупуване на нов ядрено-магнитен резонанс. Да, работим по този въпрос, но не да го закупим, а да направим съвместна дейност с някои от фирмите, които предлагат ядрено-магнитни резонанси, които ни търсят, Siemens или други, но нито една фирма не желае да направим съвместна дейност. Да им дадем фарадеевата клетка да настанат ядрено-магнитния резонанс и да работят. Като ни плащат определен найем. Никой не иска, защото не е печелившо. И ще ви кажа защо. Защото в София от 60 болници в 10 поне има ядрено-магнитни резонанси. Разстоянието е 100 км. В Плевен има 2-3. И във Враца има ядрено-магнитни резонанси. Нали така, доктор Комиски? Следва доктор Комиски да ви каже колко направления дава здравната каса за ядрено-магнитни резонанси. Там има ли 50 или 60? Така. Това означава, че едно направление, което струва 250 лева, по-добре е пациента да се вдигне, ние даже да му платим разходите, ако е наш пациента по София, и да се върне и ще ни бъде по-евтино. Тук, както виждате, горе-долу на годината, средствата, които са били на загуба, са между 300 и 350 или 400 хиляди лева. Тези 400 хиляди лева ще бъдат инвестирани в нова апаратура, първо, за новия линейен ускорител, където клиничните пътеки се увеличават, когато има компютърна техника и евентуално за закупуване на още един нов линейен ускорител. Другото нещо, което съм заложил в проекта си е подобряване на сградния фонд на Клас Враца. Ако сметнете колко загуби е понесъл Клас Враца заради такива договори, можете да си представите, че
Код Враца за 10 години е могъл да си изгради нова сграда с просторни стаи и хората, които, не дай си Боже, умират при нас, да гледат слънцето и Балкана. Обаче това не се е случило. Затова, поради тази причина, аз заложих на това в проекта, в проекта си за управление. За съжаление, има хора, които не искат това да се случи. Но то рано или късно ще се случи с помощта на община Враца и с дружните усилия на всички. Искам само да ви кажа, че такова чудо и такъв срам не съм брал за 20-те години от управлението си, но и това ще изтърпа. Благодаря ви. Благодаря на доктор Томов. Колеги, госпожа Лакова. Уважаеми господин председател, колеги, кмет и заместник кметове гости, уважаеми господин Петров, като вносител на докладната, аз ви моля да може съвсем накратко да ми запознаете кое е това нещо от програмата на доктор Томов, което е представил при кандидатстването му за управител на Код Враца. И това, което не е изпълнено към настоящия момент. Задавам този въпрос, защото вие бяхте в комисията по избор на управител и, доколкото знам, на протокола сте му писали шестица. Благодаря. Точно така. Пълно шестица. Благодаря, госпожа Лакова, господин Петров. Така, аз съм бил в комисията. Той направи една прекрасна презентация. Невероятно. Аз съм очарован от това, което тогава чух. И затова съм гласувал, другите му писаха ниски оценки, аз съм описал шестица. Обаче тук става въпрос за период от 2 години. За този период, тук ви мотивите по-повече да ви напиша. А всичко е част от програмата. С едно съм справил, с друго сигурно не. Не съм самотив, който си право гласувайте както искате. Не си изказваш. Благодаря, господин Петров. Колеги, не виждам. Други, преминаваме към режим на гласуване. Гласуването по точката е поимено. Ангел Иванов. Против. Божидар Джунов. Против. Борисов Банч. Въздържал. Валери Ставен. Въздържал. Васил Василев. Против. Бенедин Петров. За. Бенета Йошева. Не участвам в гласуването. Влади Христов. Владислава Лакова. Против. Георги Генов. Против. Георги Комитски, Десислава Димитрова, Деян Бенински, Диляна Давидкова, Димитър Динков, против. Здравко Златев, Ивайло Христов, против. Иван Иванов, Иванка Дуарте, Дуарте против, Иво Ранчовски, Краси Ангелов, няма го, Маргарита Ангелова, Марияна Петкова, Марин Цветков. Против. Мария Петрова. Наташка Вълчовска. Нели Стоянова. Против. Николай Николов. Павлин Петров. Против. Пламен Генецовски. Въздържал. Румен Антов. Против. Светлин Герасимов. Въздържал. Светослав Армадов. Против. Стефка Кузманова. Против. Тани Георгиев. И Цветелина Дамянска. Против. Обявявам резултата за 1 глас, 23 против и 6 въздържали се. Проектът за решение не се приема.